Не съм страхливец. Нормално иски. Не се криеш нещо. Арчи космо се напика. Мартин Христов! Местят ме. Искам да ме измъкнеш от тия лайна. Ей го там, ченгел. Няма Джаро, няма Маро! Не, име спаси Господи. Бон, чай, бон. Ай, мъжи! Литература. Танц до вечера. Правил ли си секс? Арестуваме Росен Гацов. Майка. Няма по-голям проблем от Джаро. Машала, Туджар. Претърсете всички! Хубаво духаш. Не бях аз, бе. Закълнете се. Здравейте, Кучкотор. Не съм страхливец.